Здравейте! Тази събота и неделя ще се проведе Aniventure Comic Con и познайте кой отива! Елате вие и се насладете на събитието с takeaway.com, благодарение на които можеш да опиташ и моето скапто меню, което можеш да поръчаш ексклузивно на takeaway.com. Лимитираните менюта на скапто бъргър са подготвени специално за самото събитие, като са вдъхновени от любителите на видеоигри и забавления. Като менютата са достъпни за всички потребители не само за доставка на самото събитие, но и през целия период от 2 седмици. Какво по-хубаво от събитие на твоите любими игри и анимета, заедно с вкусна храна, която пристига бързо до те благодарение на takeaway.com. И още една важна новина. Някой от вас ще може да спечели билет за евента, като за да разберете кога и как може да го спечелите, ме следете в Instagram. Те се видим там. А сега да хапвам и да започваме с видеото. Ето че настъпи денят, в който аз се превръщам в мишка и ще трябва да се крия. Нашата мишка днес се озовала на яхтата в Лос Сантос, а един доста пълничък човек си ме е харесал и иска да ме изяде. Дали ще успея да оцелея и да се измъкна от яхтата жив, предстои да видите. А вие ако искате още криеница на GTA, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ще качим следващата възможно най-скоро. Също така, ако сте ме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Каква спокойна миша вечер. Какво става, брат ми? Какво става? Нещо много хубав ден, а? Така е, нощ. Да бе, прекрасен! Ще ни спързи тук някоя грамотевица. Май ще ни свърля от кораба по-скоро. Някоя вълна. Трябва да стигнем до земята. Ще успеем ли? Аз не мога да плувам обаче. Аз също? Ще измислим нещо, имаме време. За къде да бързаме? Яхтата е наша. Мога ли да попитам кое е това? Брат ми, кво е това? Дали е това, бягай! Този иска да ни изяде, бягай! Чакай! Какъв е това, бе? Защо? Гони ме помощ! Ще умрем! Абе! Добре. Чакай, какъв е що смачетото, бе? Васе? Пеки, успя ли да избегнеш? Този е зад мен, помощ, брат ми! Споко. Аз се бия за фамилията, Споко. Аз май му избягах. Само да намираш, ще ви убия. Аз май му избягах! Какво става? Че и аз му избягах. Добре, чай. Дай на къде. Не знам дали е много сети тука. Какво правиш тука, бе? Ти при мене ли дойде? Да, бе, аз те видях. Аз дойдох отпред тебе. Бягай! Къде? Добре, че е само с мачета, че иначе... Чай! За как си толкова бърз? Аз съм ял повече бургери от тебе. Ами май! О, какво ще занимавам да ви го не? Аз взема пистолета. Аааа, ти какво каза дебеля? Та мишка е ненормална. Ама то ти си мишка, защо говориш за себе си в трето лице? Защото съм ненормален. Ай, къде е тоя? Аз май извях. Отново. Знам. Къде отиха ти, а? Абе, ти май е имал повече бургери от нас. Май. Добре. Та, какво става при тебе, а? Васе? Хубав ли е деня? Нощта. Грамотевичната. Хубав е деня. Хубав е. Проблема е, че пича с мачетето иска да ни причини болка и страдание. Не. Няма да ставам вечеря днес. Последните 10 години не станах вечеря и днеска няма съм вечеря, разбираш ли ме? Видяхте как мина! Аз ли? Намерих толкова... намерих гот мястото, разбираш ли? Няма шанс да ме намери! Искаш ли да ти дам подсказка? Много си дебел. Брат ми! Помогри ми! Брат ми, помогри ми, бия ме дебел! На място не мога оцеле. Къде си? Чай, идвам. Ох, разсей ме го! Убей него! Не мога! Убей него! Виж го това мишкар къде! Ето къде, зад вратата е, дебел! Чай, аз се махам! Убей него!
Убий ме, остави ме! Защо си по-бърз от мене? Чакай. Защо си по-дебело? В коя една подгоня? Та тука. Стой, не мърдай! Стой! Стой! Сгарай се! Стой! Защо ме видя? Не, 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 моля, моля, моля. Ще се разберем, ако спреш. Ще се разберем, как ще се разберем? Вече не аз ставам. Брат ми! Брат ми! Добре. Ела! Ела към басейна! Ела към басейна, брат ми, бързо! Към кой от всичките басейни, къде има басейн? Мишка, този отпред! Ще се разберем, обещавам. Чакай, остави ме! Ела отпред на басейна, бързо! Е, бяга на мама и той бяга! Има по-големи крака от мене! Това мина до мене! Не бе! Не бе! Ти откъде идваш бе? Идвам от там, откъдето е там басейна бе, там да! Абе не оттам бе! Ама нали басейна? Добре идвай! Ела настрани оттам! Къде си? Къде си? Бързо! Бързо! Къде отчизах ти бе? Откъде влязохме бе? Цър-ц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 ър-
Скри се! Тук има заложен капан, внимавай! А, дали? Да, тихо. Ама резап дали е заложен като хората? Я служи и ти един! Да сложи ли? Къде? Служи! Да, служи, че моя нещо не го чувам. Да. Добре, тихо. Да. Тихо. Ева! Давай, лезва! Бягай! Чакай! Влез вътре! Чакай! Влизай! Аз се скрия. Той е много дебел! Той е много дебел, да! Не мога! Убиха ме. Олеле! Препарираха ме. И този стара човек, развалиха магията, само аз съм мишка! Ще оцеля за тебе, брат ми! Нищо, че вече не си брат! Вече съм сестра. Стига, бе! Цър. Добре. А, така. Бъди пистолета. Трябва да го намерим. Оле. Ей, сега ми идваш. Между другото. О, не. Ако бях мишка, аз бях. Къде щях да бъда? На някое малко място. На някое мише място, или? Аха. Ама той има и още места в тая яхта. Тая яхта е огромна. Тя ги разлази, че се борим години с тях. Оооо, аз съм на год място! Да, добре, сега ще видиш кое е на год място, като те намериме. Васе, ти какво? Искаш ли да пинеш? Мога да си па една чаша. Има шампанско тук. Има малко вино. Всичко предлагаме. Ще си помисля. Ела, си дам. Пия само сокчета. Аха. А, пия и сокчета, има споко. Да, има. Виж ли... Какви ти искаш? Васе, къде си? Къде си? Фокс, не знам, беше си... неговото място. Къде би се скрил? Ми... Честно така, нямам идея. Не знам, той е някаква странна мишка. На горния таш има бар. Аз чух да го проверя. Аз бях там. Еми... Огледай, долния таш. Да, гледал го долния. На цяло. Сега да видим тук. Не виждам, бе, това е много високо. Кое е много високо? Тайна. Той си издава, значи на някой по-горен етаж. Коя хеликоптерна площадка си? А, не знам. На една много мощна. Много мощна. Много конски сили в нея. Той не е долу в театъра. Фокс, не забравяй, че може да... Да таковам. Да минава под маси. И под столове. Я отиди при двигателя, Там съм. Огледай се. Тук дали не е мише място, а?
Дали тук не е Миша място? Васе... Как сме? Как се вика на Мишка да дойде? Миш, Миш, Цър-цър. Миш. А, Цър-цър. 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 Къде си? Мишка. Обиколих това. Не мога. А. Интересно къде се скрива. Да, се е качил на някой. Чувам нещо. Ти ли ходиш? Аз съм в машината. Басек, какво става? Тихо! Кво? Басек, я дай някоя подсказка. О, не, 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 не! Църди, църди. Що? Толкова от тебе, 100%! Чуваш ли ме? Луд съм! Луд е, чуде. Луд е. Луд съм! Ти си мишка. А къде би била една луда мишка? Ами... В това случай или в... на Васет случая? На Васет случая. Мисля, че не го търсим. Не знам. Васе... Васе, ще ти изям гастите! Ако виждаш някой, кажи Църцър. Няма Цър. Няма Цър. Няма Цър. Това не е хубаво, знаеш ли? Дай просто да изгорим яхтата и готово. А, де? Между другото, това е добра идея. Ти не разбираш от бомбите. О, да. Имам даже една фене. Даме. Не, не, не! Къде, къде, къде? Тук е! Е, къде тук? Тук е долу на етажа, чакай, дадох си патрони. Къде си? Мишката тича като обезумява! Тук е! На първи етаж! Чувам, идвам, идвам. Трябва да презареждаш, само да ти кажа. Дебиле, идвам. А, всеки път трябва да презареждам. На всеки път трябва да защо не мога да тичам, помощ! Само защото на Брезински превалих правилата, сега ще ти дам малко предмина. Тръгвам! Тръгвам! Тичам! Дръж го, дръж го! Ела ми! Гледай го как спря на едно място. Чай не мога се кача! Аре, бе! Аре, мога! Мога високо! Последни думи имаш ли? Последни думи! Остави ме, аз да губя! Няма да ме хванете жив, не мога да разгъчам от тия стъпи. Не, бе! Той ме изяде направо, брат, изчезнах. Така. Ей, вече дебеля падна върху тебе. Е, сега вече не се изчезна. Ей, сега ще ти вляза в устата. Така, изпълних вашето желание и направих криницата с мишка. Като нищо не пречи да повторим. И то на малко по-добро място, защото на яхтата беше наистина трудно, понеже нямаше много места, на които мога да се скрия. Така че надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!